Здравейте! Аз съм Мариана Векилска, а вие сте с предаването България в 60 минути. Тук сме всеки делничен ден в 5 следобед, за да съберем и да ви покажем най-интересните и вдъхновяващи, весели, а понякога и тъжни истории от страната. Във вторник, 15 септември, ни пожелавам да са ни честити учениците, да са здрави, спокойни, усмихнати, да не ги тормози много, защото децата трябва повече да играят и чрез игра да се учат. Да уважаваме чувствата им и да се отнасяме към тях като към личности, каквито са, за да израснат силни, уверени и добри хора. Такива са пожеланията ми. А каква е действителността? В каква училищна обстановка ще се събират от утре децата ни след малко в предаването? Картината ще стане ясна. България в 60 минути. Знаете предаването за историите около нас. Включваме се от всякъде в България. Днес от Стара Загора, Русе, Кресна, Монтана. Виждате на картата, надявам се след секунди. Но да видим и част от репортерите. Ето това са точките, в които ще се включваме днес. Ето ги репортерите на своите постове. Десислава Петкова се включва от Стара Загора. Силвия Русенова от Варна. От Русе днес предава Роман Сушков. А от Монтана Поли Маринова. Здравейте, колеги! Виждам, че сте готови. След малко към вас. Започваме с актуалните събития от страната. Втори ден продължава борбата с големия пожар, който бушува между няколко села на границата на областите Стара Загора и Хасково. Той обхвана хиляди декари смесена гора, треви и храсти. Знаете, вероятно, от новините. Включваме Десислава Петкова с последна информация. Дали можеш, Деси, да ни ориентираш къде точно се намираш? Какво е времето, дали е така благоприятно и дали е от полза на огнеборците и каква е опасността към момента? И здравей! Ние се намираме точно на границата между областите Стара Загора и Хасково, между селата Полски Градец и Мадрец. А времето, както казват огнеборците, е най-ужасното за тях. Тук духа силен вятър, 34 км в час температурата. Този следобед достигне 36 градуса, а влажността е 30%. Обстановката и към момента остава много динамична, за разлика от сутринта, когато беше спокойно. Но каква е ситуацията сега? Ще попитам директорът на областната противопожарна служба в Стара Загора, комисар Стоян Колев. Ситуацията към момента, прошествието е доста сложно и голямо, тъй като обхвана територия, коментирахме преди малко, при всички положения на 12 000 декара. От страна на Полски Градец за сега ситуацията е спокойна, както беше и сутринта. Ивиците, които направихме с нощи и защитата от страна на това село, издържаха. Имаме оставен един екип само да охранява там. Основните ни усилия бяха насочени в две направления. Да защитим асфалтовия път, който води към село Мадрец, който е с дължина малко над 7 км. И съответно другите екипи работиха по овладяването на пожара в гората по посока на между село Светлина и село Владимирово. Естествено, за наш така лош късмет, вятъра едно, че е с много висока скорост. Отделно има пориви, които прехвърлят на много голяма площ запалени остатъци от основния пожар. Много често се налага да връщаме екипите, наново да доугасяме. И за това към момента можем да кажем, че от три страни произшествието може да се каже, че е овладяно, но не е локализирано напълно, защото работим на последната конфликтна точка, която е Дъбовата гора в близост до средата на пътя между Полски Градец и Мадрец. И колегите, очаквам доклад посока към Владимирово да кажа точно какво се случва, за да е наясно и да правим планове за през нощта и за утре. Нещо много важно да уточним, комисар Колев, има ли опасност за населените места, тъй като времето, както казах, не е с вас и днес. И вчера и днес вятърът е много силен и постоянно обръща посоката на огън. Да, случихме точно на такива дни и това запалване много бързо се разпространи и стана стихийно. При всички положения ние работим на такива произшествия с презумпцията на защита на
населените места най-напред и след това се стараем да обхващаме териториите така, че възможно най-малко да са загубите. Тия декари, които коментирахме, те първо ще се установява колко от тях са горски масиви, видовете гори, колегите от горските стопанства са тук и много помагат също. Вътре в периметъра на происшествието има много необработваеми площи, има много земеделски земи, пасища, така че това са неща, които допълнително ще се установят. За мен е важно екипите сега да уходим на ново происшествието с един колега, да установим конкретиката към края на деня за всеки един участък и съответно, както казах преди малко, да начертаем поне задачите за през нощта. Добре, благодаря ви. А тепърва ще се установява причината за този голям пожар, който обхвана около 15 000 декара смеса на гората, реви и храсти. Има вероятност той да е причинен и умишлено, но това ще установят разследващите органи. Това е, колеги, от нас. Благодаря ти, Деси, за това пряко включване. Още информация, разбира се, очаквайте в емисиите на По света и у нас. А сега по другата основна тема от деня, новата учебна година, която започва с тревоги и несигурност за децата ни. И то не е толкова заради опасността от заразата, а заради спорните мерки, които се налагат срещу нея в българските училища. Това е темата ни в следващите минути. Първият учебен ден е особено вълнуващ за децата, които не са се събирали заедно от март, когато беше обявено извънредното положение. Сега поглед към Варна и училище Георги Раковски. Включваме на живо Силвия Русенова. Силвия, здравей, с кого ще ни срещнеш там? Здравейте! Днес ще ви срещна с две шестокласнички. Това са Ивон Добрева и Илина Михайлова. С тях е училищният психолог Стефан Борисов. Това е един от хората, които ще се грижи за децата, които имат грипоподобни симптоми, докато дойдат техните родители. Само да кажа, че ние се намираме в двора на училището, тъй като все пак официалното откриване на учебната година приключи преди часове. В момента в сградата има само и единствено учители и вече има заповед да не се допускат външни лица. Това е поради съображения за сигурност. Иначе в сградата са взети всички необходими мерки за безопасното протичане на занятията. Но сега нека да разберем от момичетата как протече за тях първия учебен ден. Всъщност по-различен ли беше този първи учебен ден за вас тази година? Ами не беше по-различен. Единственото различно беше това, че носи маски. Иначе аз много се зарадвах, че отново се срещнах с класа си и класния си ръководител. А за теб? Ами за мен беше голяма еуфория отново да се видя с учениците след толкова време и то толкова промени и все пак половин година не сме се виждали. И беше много приятно да се видим отново целия клас в една стая присъствено. Вие учихте последно в дистанционна форма на обучение. Сега, ако можехте да избирате, какво бихте избрали? Онлайн обучението или в училище? Бих избрала да уча в училище определено, за да мога да обясняват много по-добре. И аз бих избрала присъствам в училище, защото там се обяснява по-добре и ние вече като шестокласници сме свикнали да бъдем в училище с учителите на живо. И да. А какво усещането да ходите на училище с маски? Усещането е задушаващо, но сме задължени. Но хубавото е, че сме задължени само да ги носим в коридорите, а не в класните стаи. А за теб? Моето мнение е абсолютно същото, само че носенето на маски все пак, нали, предпазва от самия вирус и е за наша безопасност и трябва да ги носим. Така, нека да се обърнем и към училищния психолог Стефан Борисов. Кажете ми, смятате ли, че ще има промяна на поведението на учениците предвид тези мерки за безопасност? Какво очаквате? В момента е много трудно да се предвиди каква точно ще бъде реакцията на учениците, понеже това нещо е изцяло ново и като цяло ситуацията е малко като на експеримент. И каквито и хипотези да имаме сега, в момента най-добре е да видим с чист поглед какво се случва с ситуацията. Тоест, да се освободим така, да не се хващаме за някакви предварителни нагласи, а наистина да можем да видим с чисто око какво се случва. Казах, че вече в училището са взети всички мерки. Има обособено място, където ще бъдат децата с грипоподобни симптоми, докато дойдат техните родители. Как е решен въпроса във вашето училище? В нашето училище е решен въпроса по следния начин. Ако някой учител или друг член на педагогическия персонал забележи ученик с симптоми,
той го инструктира да отиде в кабинета на медицинското лице в училището, като това се прави дискретно, не пред другите деца, не се обсъжда това пред другите ученици. Като цяло приоритет е да се избягва създаването на излишно напрежение и на въпросите на децата, ако може така да се отговаря, толкова колкото те питат. И съответно казва се, че когато някой има някакви симптоми, примерно може да е настинал или така нататък, трябва да го прегледа лекар и след това трябва да му даде бележка, че е здрав. И така да се върне. Така, нека да попитаме момичетата, все пак притеснява ли ви коронавируса? Ами, като не мислим толкова много за него, няма за какво се притесняваме. Все пак ние имаме маски, които хората казват, че ни предпазват от вируса. И не мисля, че трябва да се притесняваме толкова много. Добре, и само още един въпрос към училищния психолог. Ако едно дете само идва на училище без придружител, живее наблизо, има ли ви опция то да се пребере само, ако има някаква инфекция, има някакъв симптом и там да чака своя родител? А това, което сме предвидили и сме заложили като мерки в училищния план, е детето да го вземе някой, който се грижи за него, защото ние не знаем тези симптоми на какво са симптоми и ние не можем да преценим точно какво му има на това дете, затова не можем да рискуваме да го пуснем да си ходи само и не, като така, нали, може нещо да му стане по пътя и съответно ние носим отговорност за това. Така, тогава нека да пожелаем една здрава и успешна година на всички ученици и разбира се и на техните учители. Благодаря ти, Силви. Силвия Русенова, в пряко включване от Варна. Хващам се за последните думи на психолога господин Борисов, който каза, не знаем на какво проява са тези симптоми. Сега е лято, още е топло, всички сме здрави, обаче след месец-два всички деца в училище ще започнат да подсмърчат, да кашлят, да кихат. Кой определя и по какви критерии, дали това са симптоми на коронавирус или не, особено при положение, че коронавируса, знаем, понякога минава и безсимптомно. Определено има недомислици, свързани с изолирането на децата в тези отделни помещения. Ставаме свидетели на родителски протести срещу обособените изолатори в училище и срещу задължителното носене на маски. С какви очаквания родителите в Русе изпращат децата си на училище? Роман Сушков предава на живо. Роман, здравей, къде си? Здравей, Марина. Привет от Русе. Искам да споделя тези притеснения, които преди малко чухме в включването. Същото и в Русе, че ще настъпи хаос, че ще има неразбори, но така ще бъде, трябва да свикваме. Аз ще започна с една много малка, кратка и тъжна статистика. 1435 са първокласниците тази година в Русенско с над 100 по-малко от миналата година. Общо учениците са 19 000 в 70 училища. А ние сме пред Националното училище по изкуства професор Веселин Стоянов. Защо? Защото представителите на две семейства имат ученици в това училище и аз сега казвам, здравейте, здравейте на първо на дамата Василена Цанкова, която е майка на 4 деца. 3 от тях продължават да учат. Едната е студентка. На Иво Минчев, баща на 2 деца и на неговия син Огнян. Госпожо Цанкова, как балансирахте тази сутрин с тримата? Ами, не беше много трудно, защото е въпрос на тренинг вече при нас. Тази година имаме една студентка и 2 ученички. Беше направена добра организация в училището. По-маничката, която е 5-ти клас, беше сутринта на училище. По-голямата, която е 10-ти клас, беше след обяд. И така мина първи учебен ден. Това е в добрата част. Ако го свържем с тези изключителни условия, които се случват за пръв път в нашия живот, в училище. Нещо, което ви тревожи и притеснява. И аз като всеки родител се притеснявам от факта, че децата трябва да са с маски, защото за тях това е нещо много ново и различно. Малката като се прибира от училище и каза, мамо, не може ли тази година да сме онлайн? И на въпроса защо, каза, че се страхува. Малката на колко е? Тя е 5-ти клас, 11 годишна. Децата се страхуват от неизвестността. За тях това е нещо ново, различно, неизвестно. Този страх, който се насажда и информацията, която постоянно слушат от телевизията, за тях наистина е нещо притеснително. Даже вчера ми показа, че вече има и нова видеоигра COVID-19 и ме попита, мамо, може ли да играя на нея, за да видя какво се случва.
и как се взимат мерки. Разбира се, аз не разреших, но това ги вълнува децата. По-голямата е по-либерална, за тях правилата са малко като няма да се случат нещата. По-голямата май балет изучава, така ли? Беше балерина. Беше балерина. Как една балерина ще, да използвам думата, тренира, защото там има изключителни физически усилия? Как ще се случат нещата? Петокласничката е балерина, десетокласничката мина през балета, сега е актриса. Доколкото знам, ще бъдат без маски в балетната зала, защото са само 6 балерини. Няма как да се играе с маски, балет, няма как да има физическо натварване с такива превантивни мерки, защото децата няма да могат да правят изкуство. Господин Минчев, вашите притеснения казахте, че е психологическото състояние на децата. Да, основно това, което ме притеснява, е, че ще насъдят в децата едни страхове и едни притеснения, които за тях не са присъщи. Ще ги натоварят с ангажименти, които те не могат да изпълнят. Ние, големите, също трудно спазваме мерките, които ни се налагат, камо ли за тези деца. Не мога да си представя как ще спазват по коридорите децата 2 метра отстояние едно от друго. Просто искам да го видя, ако се случи някъде, да ми го покажат. Наистина не мога да го видя. А вие как реагирахте тази сутрин? Имате и малко дете в детска градина. Постарах се всичко да е максимално близо до нормалното. Казвам не новото нормално, а стандартното нормално, както и беше всяка една година. Не съм ги инструктирал излишно, защото смятам, че достатъчно много ще ги обучат в училище и в градината за тези неща. И до там. Две думи от Огнян. Имаше ли нещо ново, което да те притесни? Еми, нямаше. Леко започнахте, Огняне. Добре, лека година ти желая. Благодаря ви. Благодаря ви за мненията ви. Ами, ще се учим в движение. Ще има предизвикателства, ще има и нови неща, но нямаме избор. Аз пожелавам успешна нова учебна година на всички. Благодаря ти, Роман. Роман Сушков предава от Русе. Чухте и видяхте съвсем основателни, разумни, нормални притеснения на родители, които не искат да внушаваме страх на децата, да им прехвърляме напрежението си, защото те са много чувствителни и улавят всяка наша емоция. А ние правим точно това. Нашето общество в момента прави точно това. Сега към срещуположната част на България. Прехвърляме се в Кресна, където репортерът ни Десислава Малинова проследи първи учебен ден. Да видим какво разказва тя. В Благоевградска област 122 са училищата, които днес отвориха отново врати за новата учебна година, а учениците, които ще посещават тези училища, са около 29 000. Аз се намирам в средно училище Свети Паисий Хилендарски в град Кресна, където тази година посрещнаха и първокласници. Колко наброй сега ще научим от директора на училището, господин Иванов. Здравейте и честита нова учебна година! Здравейте, честита някъде и на вас, на всички, защото с този празник са свързани всички български семейства. Цяла България празнува в момента. Колко първокласника посрещнахте днес? Почти последните години при нас така бройката варира между 30-35 първокласника. Тая година са 33-ма. Имаме готовност, въпреки че имаме трудности във връзка и с ремонта, който тече в училището, но мисля, че всичко ще е наред. Хубавото е, че първият етап приключихме с вътрешния ремонт. Всички класни стаи са обновени, ремонтирани. Сега остава санирането и най-вече спортните площадки, които ще придобият съвсем съвременен вид. Успех пожелавам на вас и на всички ученици. Благодаря ви. И както разбрахте, продължава и ремонта в училището, но това по никакъв начин няма да пречи на учениците, защото той ще се извършва след учебният процес, който започва реално от утрешния ден. А колко ученици и колко първокласници ще посрещнат тази година тези училища в Благоевградска област? Бройката е между 2700 и 2900. Днес ще бъдат изчислена реалната конкретна бройка. Ние обаче с нашия екип, с оператора Феодор
Роза Сургов, проследихме първият учебен ден и подготовката за учебната година на един от тези първокласници. За семейството на Слави Илиев и неговите деца, за първокласничката Даниела от село Стара Кресна, на които се налага ежедневно и от тук насетне ще се налага да изминават по 60 км на ден, за да стигнат до училището тук в град Кресна, разказваме в следващия репортаж. Семейството на фермера Слави Илиев отглежда животни високо в планината, така изкарват прехраната си от години. Най-близкото училище до село Стара Кресна е това в град Кресна. Ежедневно с колата си той изминава по няколко пъти отсечката от селото до града, за да заведе и вземе децата си от училище. Това е вече седма година, както продължавам в същия дух, това са 60 км на ден. Сутрин тръгваме, прибирам се, виждам се тук ангажименти, които си ги имам. Вечерта в 4 часа съм там, прибирам се и така. От тази есен в семейството има още една ученичка. Първокласничката Даниела. Какво си приготвила? Скицник виждам? Да. Друго? Това е блокче. Консул блокче. Сметало. Ти можеш ли вече да смяташ? Да. Всичко си имаш? Mm-hmm. С желание ли тръгваш? Да. Да? Съм добра ученичка. Слави Илиев не се оплаква от ежедневния си ангажимент да изминава по няколко пъти разстоянието до училището в Кресна. Дори е закупил и високопроходим джип, за да не се налага децата му да отсъстват от училище през зимния период. Слави, тръгваме малко по-раничко, за да имаш достатъчно време, а и трябва да се отбиете някъде. Еми, трябва да се отбиеме да купим подаръци и цветя на госпожите. И така. Малката Даниела, както и сестра й, ще изминава десетки километри всеки ден по пътя към знанието. И към Монтана, където струва ми се посрещат учебната година най-адекватно. Защо? Защото в местното четвърто училище Иван Вазов са изградили алея на игрите. Това е цветна пътека за забавление и обучение. Елементите от алеята имат образователен характер, включват цифри, букви и планетите от Слънчевата система. Така първолаците ще учат чрез забавление в свободното време, докато все още са на училище и са в зоната на училището. Включваме Поли Маринова от там. Здравей, Поли, покажи ни тази алея. Здравей, Марианка. Аз всъщност ви предлагам един по-различен поглед към първия учебен ден от Монтана. Ти непрекъснато ни повтаряш колко цветен и шарен е светът около нас. Всъщност трябва само да имаме очи да го видиме или пък дарбата да го създаваме. Едни цветни забавления са направили преподавателите в четвърто основно училище Иван Вазов в Монтана. И сега ще ви срещна с директорката, госпожа Ваня Велизарова, да ни кажете защо всъщност решихте да преместите първокласниците тук и да създадете тази алея. Дълго време умувахме с колегите как да разпределиме дворното място на 22 зони за отдих, тъй като толкова са паралелките в училище. Спецификата на сградата на нашето училище позволява учениците от първи клас да учат в самостоятелен корпус, а двора в северната страна на училището, който е с нов асфалт, ще се ползва само от учениците от първи клас. И имахме идеята да е нещо пъст, да е нещо шарено. Затова помолихме колежката по изобразително изкуство и тя даде своята идея да нарисува алея на игрите. Тези игри имат интерактивен характер и освен, че целят децата да упражняват буквите и цифрите, които ще изучат в часовете, целта е да се стимулира и двигателната активност на учениците. Благодаря ви. Аз всъщност, колеги, отивам към Таня Василева, учителката по изобразително изкуство, която е изрисувала през лятото тези забавления, всъщност алея на игрите. Да ни каже какво те накара ти да мислиш по този начин за децата и днес е първият ден, вече дойдоха и първокласниците. Какво е твоето впечатление? Виждат, предполагам, нашите зрители, че наоколо е пълно с деца. Ами, когато учителя е учител със сърцето си, то неминуемо се раждат и такива прекрасни идеи, защото всъщност нашата професия е ние да сме предани и отдадени на децата. Да създадем един по-красив свят за децата, да е по-смислен, тъй като алеята съдържа цифри, азбуката, слънчевата система
И това смятам, че е от полза на учениците още от начална степен да развиват своите умения, да са старателни, да са активни, да се забавляват, защото тук те намират своите първи приятели в класната стая. Те тук ще създадат и тези, и това приятелство. Така че училището е една страхотна среда и нашата цел е ние да я развиваме и да я пазим и децата да се забавляват. А как реагираха днес първите ученици, всъщност първокласниците, за които основно е предназначена тази алея на игрите? Защото вече имате и ученици. Ами, може да попитаме една първокласничка. Аз тук съм хванала ръчичката на Елис. Здравей! Тя да е леко притеснена. Да ми кажеш днес, ти вече си на училище, в първи клас. Когато дойде в двора на училището и видя тези красиви цветни рисунки, какво направи? Интересни ли са ти, защото видях, че с скакичките и батковците и ти скачаш. Знаеш ли цифрите, буквите? Горе-долу. И сега в първи клас те първа ще ги изучаваш. А ще ти е забавно ли да изучаваш цифрите, да изучаваш буквите от азбуката тук на тази алея? Да. Благодаря ти. Всъщност, колеги, само искам накрая да кажа, че наистина красотата е около нас. Този двор преди години и днес се сетих, че всъщност това е и моето основно училище. Беше един асфалт, пуст и празен. Сега изглежда по много различен начин. Виждате всички, пълно е с дечица, които играят на алеята на игрите. Това е от Монтана, да ви е цветно. Поли, благодаря ти много за това пряко включване и за това пожелание накрая, защото наистина в наши ръце е да доставим на децата радост и те не с тревога, притеснение и страхове, още от съвсем малки да прекрачат училищния праг, а да са спокойни, уверени и да има радост в училище. Радост, която като че ли все по-малко я има там. Видяхте, идеята е добра. И средствата за изпълнение са пренебрежимо малки. Така че важно е наистина екипа в училище и инициативата на всяко едно училище да работи точно в посока на благоденствието на децата. И сега към едно училище, в което учебната година започва на 1 септември, а не на 15. Това е спортното училище в Пловдив. От сигурни източници знам, че колегата Николай Райшинов днес е успял буквално да нагази в открити спортни води, за да види отблизо как се обучават гребците и бъдещите ни олимпийци. Ето къде беше Ники допреди няколко часа. Докато повечето училища започват своя първи учебен ден днес на 15 септември, всъщност спортното училище Васил Левски в Пловдив вече е в така буквално разгара на учебната и спортната дейност. Това е едно от училищата, които първият звънец бие на 1 септември, защото има много работа за вършене, много тренировки, освен купищата уроци по български, по математика, по чужди езици и какви ли още не науки. А сега ще ви направим буквално свидетели на тренировките по гребане и кану-каяк. Госпожа Ружа Генова е директор на училището. Здравейте, госпожо Генова. Добре дошли на това уникално съоръжение за град Пловдив, за България и за Европа. Така както нашето училище е уникално за нашата страна и изобщо в спортната сфера. На вас като че ли ви е най-лесно да откликнете на изискванията за обучение в открити пространства, свързани с COVID и преди кризата с коронавирус? На вас това не ви затрудняваше? На нас ни е лесно, защото едното да дисциплина е фактор в нашето училище. Нашите ученици идват тук, защото са и защото ние научим на дисциплина. А знаете, че по време на условията на COVID, трите дъта, дисциплина, дистанция и дезинфекция са изключително важни. Ние виждаме това занимание. Една голяма част от нашите ученици по време на спортните занимания, които са дворазови тренировки по време на учебен процес, са непрекъснато и на открито. Само при най-лошите атмосферни условия те влизат в закритите зали. Преди да дойдем тук на гребния канал, аз имах възможността да видя как наистина сте добре подготвени в тренировките, занимаващи се с борба, диспенсери, всички хигиенни мерки. Лесно ли успяхте да отговорите на тези изисквания? Ние, бидейки под шапката на Министерството на спорта като училище, като държавно специализирано на училище, самите ни спортни зали са в непрекъсната работа. Официалният огромен екип от община Пловдив също се грижи за здравето и за безопасността на нашите ученици. Децата, които се обучават в спортното училище,
имат една наистина, ама наистина натоварена програма. Защото, примерно, до 2 часа някъде продължава общообразователната задължителна подготовка, после обаче неизменна част са тренировките, спортната дейност. Наистина много натоварване. Това ли всъщност прави спортистите дисциплинирани? Ученето, спорта? Да, това е. Не е лесно. Някои хора си мислят така, седяйки си от уютните дивани, колко лесно е да се спортува. Не е лесно. От 7.30 до 7.30 нашите ученици са непрекъснато ангажирани. Всички знаем за нашите спортни успехи, но аз искам да кажа, че образователни успехи. И тук не мога да не се похваля с най-добрия успех на Дези по философски цикъл на наша ученичка през миналото година. Виждате, че философията и спорта могат да вървят ръка за ръка. Госпожо Генова, имате и уникален музей на славата, на спорта. Много олимпийци са завършили нашето спортно училище. Имаме 8 златни олимпийски медала, наред с 47 световни, много европейски. Това е при мъжете и жените. Ние при юношите и девойките не можем да се наброиме. Много са медалите. 70 години, славна история. Трябва да ви кажа, че в музея на спорта може да видите наистина уникални експонати, като спортните обувки на Стефка Костадинова и куп още звезди на българския спорт. Ето ме вече буквално на борда. С заместни директора на спортното училище, госпожа Михаела Стайкова, ще направим инспекция отблизо как върви тренировката по гребане и кано. Здравейте и на вас, госпожо Стайкова. Здравейте. В спортно училище Васил Левски е осъществен един от най-големите центрове за подготовка на резерв за високо спортно майсторство. В него не може да влезе, нали, всеки ученик, той трябва да си заслужи това. Според наредба 1 на Министерството на младежта и спорта, това са ученици, които са постигнали класирания, първи места на държавни първенства и шампионати, на балкански първенства, на европейски, световни участия в олимпийски игри. В нашето училище този център включва 147 ученика. Госпожо Стайкова, каква оценка ще поставим на тези страхотни младежи? Ми е отлична. Те повечето от тях са включени в този център и ще имат удоволствието да бъдат на един от лагерите. Като при нас тази година лагерите са 4. Разделени са по спортове, баскетбол, бокс, борба, вдигане на тежести, волейбол, гребане, кану-каяк, лека атлетика, плуване. Всъщност вие за това почвате по-рано учебната година, защото имате едни задължителни лагери, нали така? Да, имаме задължителен лагер. Тази година сме го планували от 1 до 15. Днес всъщност е и последния ден от този лагер, спортния лагер. Лагерите на Олимпийското звено започват от другия месец, като са в различни бази на Министерството на младежта и спорта. Добре, благодаря ви. Това от нас със сигурност с обещание за олимпийски надежди от спортното училище в Пловдив. И ние благодарим за тази разходка своеобразна с Ники Решинов и с емблематичната гребна база на Пловдив и респект към спортистите за тяхната воля, за техния труд и за тяхната дисциплина. Вие гледате България в 60 минути. Връщаме се след малко, така че ни чакайте. И обратно в студиото на предаването България в 60 минути и началото на новата учебна година. Това е голямата тема днес. Първи учебен ден и за студентите. Икономическият университет във Варна отбелязва и своята 100 годишнина. Това е най-старият икономически институт в България. А сградата му е обявена за архитектурен паметник на културата. Строежът ти е започнал през 1911. Включваме на живо Нивелина Нягулова, за да ни разкаже за юбилея и за нагласите в това начало на учебната година академична. Здравей, Нивелина! Здравей, Мариана. Аз много се радвам, че имам възможността да направя това пряко включване, защото така ще се похваля с моя университет. Ние се намираме в 128-а аудитория на Икономическия университет, която носи името на първия ректор на университета, професор Цани Калянджиев. За тези 100 години история университетът е подготвил над 120 000 икономисти, в това число и чужденци от повече от 60 държави. Тук се намира и колежа по туризъм, който е изключително важен за нашия град, защото се подготвят кадрите за туризма. Сега обаче искам да ви върна в 1921 година, за да ви покажа тази главна книга на университета. Тук са се записвали студентите, които са учили в Икономическия университет.
Ето тук отваряна на тази страница е записано името на Руси Тенаков и е много важно за всеки един студент е трябвало да се знае на чии разноски е той. В случая той се е бил на свои разноски. Тук ако погледнем една страница назад, тази дама, Тодора, е била на бащини разноски. А тук искам да ви покажа, че този студент е бил на братови разноски. Образованието е средно реално. Тук са били всички дисциплини, които са изучавали. Ето тук са се нанасяли и оценките. Изучавала се е политическа аритметика. Имало е стопанска история и за ужас на всички студенти от Икономически университет и тогава е имало статистика. Така е било през 1920 година, а сега, 100 години по-късно, ще разберем каква е днешната действителност. Тук при мен е ректора на университета, професор Евгений Станимиров. Здравейте, да ни кажете с какви нагласи посрещате новата академична година. Ние сме олегнала институция 100 годишна, така че нагласите са винаги позитивни. Открихме във вчерашния ден учебната година, пожелахме на студентите да гледат в няколко посоки назад, напред, нагоре, в страни, за да знаят кой ги подкрепя и надолу, за да бъдат твърдо стъпили на земята. Тук университетът е много ден, много неща се вършат. Кое е най-новото, с което може да се похвалите? Ние имаме много специфичен профил. Ние сме предприемачески ориентиран, зелен университет. Уникалното е, че бяхме първият университет в България, който отвори своята библиотека със своите дигитални ресурси. Бяхме последвани от други университети и Националната библиотека. Уникалното за нашия университет е, че сме единствените в момента в пандемична среда, които обучаваме студенти по британска програма към Nottingham Business School, т.е. ние обучаваме британски студенти. Ние сме една от четирите опорни точки на Nottingham Business School в света. Добре, това е прекрасно. Какво ще пожелаете на студентите? Как да се подготвят за тази трудна година, защото никой не знае как ще завърши? Да бъдат заредени с позитивизъм, желаем здраве, да бъдат креативни, да бъдат иновативни и да се кооперират, да бъдат отворени към новости. В това е истината. Добре, много ви благодаря. Аз искам само да кажа, че тук в университета е направена цялостна организация за противоепидемичните мерки. От един вход се влиза, мери се температурата, всички се движат с маски, а от друг вход, от друго място се излиза. Така че предстои академичната година. Как започна тя, вече стана ясно, но как ще завърши, никой не знае към този момент. Никой не знае наистина. Важното е да сме спокойни преди всичко, защото страха и напрежението няма да ни донесат нищо добро. Благодаря ти, Нивелина, за това интересно пряко включване от Икономическия университет във Варна и честит един век на тази институция. Вие гледате България в 60 минути. И ето къде ще ходим в оставащите ни минути до 6. На разходка в Бургас. На рафтинг по Струма. И на астролог на брега на морето. Аз съм Мариана Векилска, вие гледате България в 60 минути и това го повторих три пъти вече в рамките на последните няколко минути, но нищо, нека да го затвърждаваме. Но това е едно предаване, което показва историите около нас и като такова очакваме вашето участие. Каня ви в Фейсбук страницата ни, за да коментирате без обиди, да публикувате снимки само прилични и да давате идеи за репортажи и събеседници. Имайте предвид, няма да правим интервю с Доналд Тръмп, просто не ни е в стилистиката на предаването, не за друго. Имаме си граници и те са очертани от границата на България. Затова пък можем да отидем навсякъде. Каним ви, заповядайте, елате, пишете, предлагайте, публикувайте. Сега отиваме в Бургас. Бургас, този процъфтяващ град, един от факторите, които определят степента на развитие на дадено общество, е как е уреден транспорта. Дали е градски, автомобилен или друг. Важно е да има условия да е бърз, да е удобен, да е ефективен и да не замърсява. В Бургас отговаря на тези критерии транспорта. Какви са нововъведенията там, ще ни разкаже Давид Сукнаров. А
Аз се намирам на една от спирките в центъра на Бургас, част от мрежата на градският транспорт. На пръв поглед една обикновена спирка, но с няколко иновации под и над мен. Става дума за специална антилед система с датчици, която при понижение на температурите не позволява на настилката под мен да замръзне. Разбира се, няма как да демонстрираме в момента това, предвид сезона, в който сме, но през зимата със сигурност това ни предпазва от подхлъзванията, например, преди да се качим в автобуса. На таблото зад мен, след като всеки е видял кога точно ще дойде неговият автобус, може да остане на спирката и да сърфира в интернет благодарение на специални Wi-Fi точки, които са поставени на всяка една по-голяма спирка. А какви са другите иновации, част от мрежата в градския транспорт и не само в морския град? Вижте! Най-модерният и най-големият център за видеонаблюдение се намира в Бургас. Близо 1100 камери във всички точки на морския град наблюдават движението по пътищата, спирките и автобусите от градския транспорт. Всички транспортни средства, над 100 от тях, са снабдени с видеонаблюдение и при нужда. Често се случват и инциденти за съжаление и пътно-транспортни, както и вие споменахте, отношение вътре на гражданите. Наистина спомагат за бързо разкриване на извършителите, за превенция, както и камерите, които са поставени на всички автобусни спирки от градския транспорт. Освен системата против заледяване, интернет и камери, някои спирки в Бургас имат и така нареченият зелен покрив. Малка градинка от цветя, която да пречиства въздуха наоколо. Бургазли обаче с различни мнения за градския транспорт и спирките. За мен са и така съм чувал, че са удобни, на време пристигат. За спирките не мога да кажа, обаче за не е приятно да се пътува, много се чака, картите са с ограничени, в друг и друг град няма такова нещо. А за чистия въздух в Бургас стимулират и шофьорите, избрали да се придвижват с електромобил, колкото и малко да са те. Освен, че в момента нашите зарядни станции, някои от тях се зарежда безплатно, паркирането в платените зони също е безплатно, екологичният ефект е налице. Община Бургас подписа един меморандум, който ще ни позволи да бъдат монтирани над 50 нови зарядни станции. Уточнили сме точките, къде ще бъдат поставени. Един от най-приятните и едновременно с това здравословен и природосъобразен начин на придвижване в Бургас е именно с велосипед. В морския град има над 40 км велоалеи, които го нареждат и сред първенците в страната, а със ето такива модерни съоръжения отброяват велосипедистите. Технологичната арка бе монтирана само преди дни на входа на велоалеята към квартал Сарафово. Тя съдържа и електронен брояч на преминаващите колоездачи по трасето, като само за първите 5 часа са регистрирани над 1000 преминали от там велосипедисти. Какво мислите за велоалеите? Има ли достатъчно и като настилка, и като качество? Да, мисля, че са доста добре направени, само по-нататък има пясък върху тях малко, трябва да се чисти време на време. Иначе са доста добре направени. На арката са монтирани и табла с карти, на които са обозначени всички велоалеи и маршрути в Бургас, което ще е ориентир за бургазлиите и гостите на града. Да. Давид Сокляров предава и разказва от Бургас. Много впечатляващо наистина. На мен любимата ми част беше тази с зелените покриви на спирките. С малките градинки. Много скандинавско някакси ми изглежда това. И сега за тези, които вярват в астрологията, както и за тези, които не вярват. Не може да се спори, хората от една зодия имат доста сходни черти. Като темпераментът, например. В момента се пренастройваме от ваканция към работен ритъм. Така че да видим кои зодии се скатават и кои рязко превключват като истински работохолици. Силвия Русенова се срещна по-рано с астролога Кирил Стойчев. Ние се разхождаме тук край морето заедно с моя събеседник, астролога Кирил Стойчев. Днес ние ще си говорим за това как представителите на различните зодии преминават от почивка към работа. В принцип, земните знаци са тези, които са по-отдадени на работата, по-са работохолици, да кажем. И за тях
можем да кажем дори, че работата им липсва и когато отпуската се проточи твърде много. И тогава те вече изпитват едно такова желание, нали, колкото се може по-бързо да се върнат на работа. За огнените знаци там е малко по-различна ситуацията, защото огъня дава един по-огнен темперамент също така. И овните... Само да кажа, че нашата водеща Мариана е зодия Овен. За овните, те с огромно нетърпение чакат да дойде момента, когато започва отпускът. Наслаждават се максимално на всеки ден. Но със същото това нетърпение те ще отидат и на работа, защото за тях, нали, те обичат да започват, обичат нещо ново и новия работен сезон, така да го наречем, за тях е също едно такова предизвикателство. Така че за тях не е проблем този преход. На лъвовете обаче ще им е трудно, защото те не обичат резките промени. И те тъкмо се наслаждават, нали, на отпуската, на ваканцията и в един момент, нали, да трябва да ги извадиш от това състояние и да ги върнеш, нали, пак на работното място. Това не е нещо, което те биха харесали. Докато за стрелците, там предизвикателството е най-голямо, защото стрелец е един знак, който обича пътуванията и също ваканциите, почивките. Точно, и за тях този преход е особено труден. Така че това може би са хората, с които с най-голямо нежелание тръгват отново на работа, когато изтече отпуска. Екстремните спортове в астрологията се свързват с знака Водолей. Но също може да кажем, че и другите въздушни знаци, близнаци, по-малка част и везните, се радват на почивката като малки деца и се стремят да опитат от всичко, което може да опитат по време на една такава лятна почивка. Все пак сме край морето, няма как да не кажем и нещо и за водните знаци. Те как приемат почивката, как приемат и работата? Водата, както е известно, тя заема формата, в която е поставена. Това означава, че водните знаци лесно се приспособяват към нови хора, нови ситуации. Може би единствено за раците е малко по-труден този преход, защото те винаги имат нещо в къщи, което трябва да правят, да довършат и не биха искали отпуската да се удължи, защото имат много задачи в къщи да вършат. Но рибите не обичат да им дават зор, да ги пришпорват. Така че ако можеше прехода за тях към работа да бъде постепенен, нали, първо 2 часа, после 4 часа и след това на пълен работен ден, биха се чувствали най-добре. Разбира се, това няма как да се случи. Затова за тях също може да има известен дискомфорт, но не повече от 1-2 дена. И така, няма как целогодишно, блаженно да се почиваме, трябва и да се работи. Както разбирате, в първия работен ден няма как на 100% да бъдем концентрирани, но не се винете за това. Щете, не щете, все някой ден ще влезете в час. Неизбежно е така. Един стрелец, Силвия Русенова, ни пренесе отново на брега на морето. Вярно е, настроиваме се вече към работен режим, есента е на прага ни, обаче пък ни остават уикендите, съботите и неделите, в които можем да отскочим и до морето, особено ако сме някъде близо там и някъде на друго място, където има вода. И сега и една идея за това, особено ако имате енергия за незабравими приключения и висок адреналин. Бихте ли, например, се пуснали по бързите на река Струма? Ако е да, значи сте готови за двучасово спускане с гумена лодка по силното течение. Рафтингът в България вече се утвърди като колективно забавление, което може да бъде споделено с приятели, колеги и семейството. И ние се спускаме днес по реката с колегата Слави Илиев. Река Струма, рафтинг, две съвместими неща и се хващам за думата колектив, защото този спорт сплотява колектива и предлагам в така удобно за всички време, екипът на България в 60 минути, да направим едно рафтинг спускане по поречието на река Струма. Но преди това, екипировката, нещо много важно за рафтинга, сама виждаш, че аз съм в подходящ екип с неопренов костюм. За екипировката ще ни разкаже Мария. Мария, какво представлява тя и защо е толкова важна? Здравейте! Екипировката, основната важна екипировка е жилетка и каска.
Допълнителната е неопрен, неопренови обувки и яки. Те са за ваше удобство. Каската е задължителна, за да предотврати удари в камъни и жилетката да ви помогне да плувате на повърхността в случай, че изпаднете от лодката или се обърне. След екипировката идва време за инструктаж, който е много важен. Да, инструктажът също е много важен. Той е в продължителност 10-15 минути, като се дават основните насоки за гребане, командите, начини на спасяване, при обръщане, при падане от лодката. Всичко това трябва да се спазва, тези изисквания като екипировка и инструктаж, преди да се влезе в гумената лодка. Да, задължително, тъй като безопасността на всички е най-важна. И най-важно, че всички сме аматьори. Предлагам ти след екипировката и инструктажа вече да се насочим към лодката. Имаме две помощнички в случая. Да, момичета, хванете за дръжките рафта и го сложете на релсата. Пуснете го. Пуснете го всички. Пуснете го. Само професионалист, който се занимава с рафтинг, може да спусне така лодката. Целият екип, сега вече се насочваме към нея. Мария, много е важно да кажем, че лодките са различни по големина. Да, има 4, 6, 8, 10 местни, в зависимост от компанията. Сега в зависимост от ситуацията, разполагаме в по-големи лодки, да има дистанция и да е удобно на всички. И всичко зависи от групата. Нашия оператор също се насочва към лодката. Иване, заповядай. Трасетата, нещо много важно, 12 км по поречието на река Струма. Трасето от категория 3, така ли е, Мария? И защо? Да, категория 3 се води река Струма, 3+. Назад, момичета, избутайте момичета, се от камъните. Помагайте. Избутайте се от камъните. В зависимост от нивото на реката е 3+. Стоп. Айде всички напред. Река Струма е много живописна, по Кресненското дефиле. Покрай нея има асфалтов път, по който има заведения. За всички е известно Кресненското ханче с много заведения, където може да седнете, да хапнете, да се полюбувате на красивата природа. И нещо много важно, река Струма е удобна за рибарите. Удобна като... Тук искам да кажа, че всеки, който практикува, бих казал спорт, нали, Мария? Да. Риболов. И по-опинтите знаят, че тук в река Струма има огромни сомове под скалите, но риболова оставаме на тях, ние се любуваме на красивата природа и се пускаме по течението на река Струма. Няколко виража, завои, водни каскади, всичко това е част от трасето. Да, първите няколко километра са по-спокойни и след това влизаме в основните бързи. Много е важно да кажем, че част от рафтинг клубовете тук, които практикуват този спорт и които предлагат този адреналин на всички свои гости, участват в едни мероприятия, като почистването на коритото на река Струма. Предполагам и вие се включвате в това. Да, ние по различни части на годината също организираме почистване, тъй като това е нашата река. Трябва да я пазим. Да, трябва да пазим природата. Това е много важно. Всяка година се организират такива мероприятия по почистването на коритото на река Струма и около него. Доста отпадъци се събират. Аз съм присъствал на едно такова почистване. Да, за съжаление, малко след почистването положението е същото почти. Съзнание се казва, правилната думичка. Но нека се полюбуваме на природата и влизаме в едни от най-екстремните или същността на рафтинга, както се казва, да. Бързите. Бялата вода. Бялата вода, а тук по поречето на река Струм има доста такива места. Нормално е да се понамокри човек, но все пак затова идва на рафтинг. Мариана, аз предлагам тук да прекъснеме. Ние ще продължим с нашето пътуване по река Струма. След това ще ти разкажа какво сме преживяли. И ако, разбира се, целият екип на България в 60 минути има възможност да участва в такова преживяване, аз предлагам да го направиме. Ще повдигнем адреналина. Това е от река Струма. Слави, прекъсна на най-интересното. Искам да ви кажа, че съм се спускала по бързите наистина на Струма. И едно ще ви кажа. Пригответе си дрехи за преобличане, защото обръщането ви е в кърпа вързано. Разбира се, това е безопасно, защото имате жилетки. Но преживяването си струва. Такива бяха днешните 60 минути от България. Пожелавам успех, здраве и усмивки на всички ученици. И специално на първокласниците. До скоро!